Здравейте, хора, в първия епизод на една нова поредичка. Който е гледал клипа на Dido и Heaven, може би се сещат, става въпрос за Crazy Wolves. И така, просто да играем на нормал мод. Някакъв Никито БГ. БГ. Който не знае как се играе тази игра, ще разбере. Шай. За първи път играя тази игра всъщност. И за първия път ще я заснем. Тъй. Якото е, че сега тук брадвата взема повече живот. Тъй, че май няма нужда от Diamond Meat, защото Diamond Meat взема по-малко. Много неща пропуснахме, аз забравих за какво отидох, къде отидох. Тъй малко в началото да пооберем работите и после ще видим какво ще правим. После пазим китета и после малко ще развием. После събим. Много айрон, много нещо да има. Oh yes, redstone. Олеле. Какво стана? What? Окей. Малко се препълнихме. Повече тук цялата миная изтаковахме. Обрахме. Друга има ли? Да. Чист. Да, бе, аз го видях този. Само една мина ли беше? Толкова ли беше? Няма малко още да я поекспортим. Сигурно има и други работи. Знаех, че има тайна стаечка някъде така. Всъщност не е тайна стаечка. Тайна стаечка. Окей. Тук
са другите вече. Опа, 1 минута. Е малко по-бързо, че тъй както сме нямаме нищо. То май диамант, брадвата взема повече, май ще вземе един. Да, то взема. Не знам. Така, тъй. Колко стринг ме искаш, бе? Окей, аз имам лък. Не сме никак опнати. What the fuck, нямам левел. Чакай само ако някой не нападне, поне да се обличем. Добре, толкова малко левелче. Окей. Sharpness. Къде си, бе? Ей, мангал. Добре, аре ще изиграем още една. Просто, това е бахти. Тази игра е яка, между другото. Тъй, че опитайте. Вау, чънковете, нещо. Окей. Яри се на... Не. Добре, на лък има от цел. Тук май има повече пещери. Yes, имам такова. Крафта инчантите табли. Лъки блок. 2 лъки блока. Супер. Да се пазим. Супер. Перо. Окей. Да. Тъй. Току-що се генерираха, май тя. Не знам. Ой, такова, лъки. Простия, още една лъки простия, ей. Ехи, колко ресурси. Лад, всички ли ми дропнаха? Такива работи. Аз мисля скоро да ходим, защото нямаме безкрайно много време. Опа, стайчка. Окей, супер. Тук май всичко експорнахме, смисъл. Аз друго не виждам. Не знам. Да си ходим. Бързо. Редстоунец. Стига, то с редстоун пада на рандомите. Окей.
Тъй, sharpness. То Iron бронь няма ли така, бе? Стига, бе, бахти, проститията, човек. Ми трябва. Да, не може да ми потрябва. О, аз съм бил с Iron бронь. О, мака. По-бързо. Да действаме, че няма време. Така. Чантваме с Protection. Водене в вентите. Окей, няма драма. Страна вещата ми. Да, ако ме стрелят. Тъй да се подредим малко. Така. Окей. Честно с нещо, да. Не, няма нищо, окей. Тъй. Fuck you, бе. Fuck your needs. Да, хакер. И не, хора, това не е хакер. Просто репорт трябва. Тук не знам как се репортва. Напишете според вас това не е ли хакер, защото той ме ударил 10 блока, ето пак. И Hypixel вече започна да се пълни с хакери, Mindflexing. Това вече не остана. Окей. Как се даде това доказателство епизод? Надявам се да ви хареса. Дайте лайк, абонирайте се и до скоро. Бай.